Близо 100% от издадените през годината съдебни актове от окръжните магистрати са били в законовия 3-месечен срок, показа отчета на правораздавателната институция. Районните съдилища в областта също са работили ефективно, обобщи председателят на Шуменския окръжен съд София Радославова. С най-висока натовареност през миналата година са били районните съдии от районен съд Нови пазар, които са работили при намален съдийски щат и с действителна натовареност 56 дела и 17 на месец дела за разглеждане и са свършвали по 51 дела на месец, са приключвали всеки един от тях. От ръководството на апелативния съд във Варна отличиха шуменските магистрати като пример за качество и ефективност. Това са хора, които са не само професионално подготвени, а и чисто човешки са причастни. Съдилищата в България сме готови да бъдем реформирани, но онова, което ми се струва е, че това са органите от държавната власт, които запазват в максимална степен държавността в България. Коментирана беше и идеята върховен съдия да може да разследва главния прокурор. Дали това може да стане или не, ще видим законодателя какво ще реши. Чисто практически обаче трябва да ви кажа, че един съдия, за да стане разследващ, ако няма такъв предварителен опит, според мен, наистина ще бъде изправен пред предизвикателство и то много големи. Днес беше представен и виртуален указател на съдебната палата в Шумен. Наказателното деловодство се намира на етаж 1, а гражданското деловодство на етаж 2. Там е и регистратурата на районен съд Шумен. Всички книжа и документи, които постъпват в съда, се подават на регистратура, получават входящ номер, а след това се разпределят по съответното направление. Видеото представя всички услуги и информацията, която гражданите могат да получат в окръжния и в районния съд. Идеята е да се популяризира дейността на съдилищата в града.